Здравейте, приятели, аз съм Айханин Фая. Някой от вас някога виждал ли е замръзнали животни? Замръзнал крокодил, замръзнали елени, замръзнали кози и още много други интересни животни. Предполагам, че знаете, има места в света, където зимите протичат малко по-тежко и малко по-сурово, отколкото на други места. Такива места са примерно като Якутия, като Сибир, Казахстан и още много други интересни места, за които ще научите в това видео, приятели. В това видео ще чуете такива неща, които съм сигурен, че много ще ви харесат. Аз съм Айханин Фая и ви приветствам в моят YouTube канал. Искам да споделя с вас нещо много важно, приятели, а именно моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни факти, много интересни статии, и всичко това, приятели, е напълно безплатно. Също и вашето членство в групата е напълно безплатно. Линк към групата ще поставя долу в коментарите. И искам да споделя с вас нещо наистина много важно, приятели. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моят тип контент и го одобряват, накрая на видеоклипа забравят да поставят лайк, коментар или абониране с камбанка. Това е съвсем нормално. Ние сме хора, понякога забравяме, понякога не забравяме. Това е съвсем нормално. И имам една малка молба към вас, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка. Предполагам, че знаете, приятели, тези 3 стъпки помагат не само на мен, но и на този видеоклип да се препоръчва все повече и повече от алгоритъма на YouTube, който означава още по-качествени видеа, още много по-хубав контент от мен в бъдеще за вас, приятели. Благодаря ви от цялото сърце. Нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. В ледовете може да съхранявате каквото си поискате, но в същото време в тях може да намерите странни животни, които са били там от много дълго време. Днес в това видео искам да ви представя замръзнали животни в ледовете, както и в най-студените точки на света. Това кратко видео е заснето в Казахстан. Както виждате, това е замръзнала крава, която изобщо не се движи. Авторът на видеоклипа е споделил, че кравата е била замръзнала. Метеоролозите са споделили, че предишната нощ температурите са паднали до рекордните минус 43 градуса по Целзий. Видимо кравата цяла нощ е търсила обежище, но за съжаление не е успяла да намери. Но още по-тъжното е, че това е изцяло открита поляна, където никъде по никакъв начин тя не може да се скрие. Как това животно се е озовало там през вечерта не е известно. Някои хора са започнали да твърдят, че кравата е избягала от местен фермер и в крайен резултат се е загубила. В това видео виждаме змия, която отчасти е замръзнала. Само главата й се движи. Тя безнадежно търси помощ и се опитва да излезе от капана. Авторите на видеоклипа са споделили, че са й помогнали да излезе. За змиите, зимите се явяват истинско приключение. Както и мечките, змиите се опитват да се крият в своите убежища, а някои змии се крият под дебелият слой сняг през зимните месеци и по този начин елиминират нуждата от храна и вода, а през слънчевите дни се появяват само за няколко часа на открито. Човек е извадил замръзнала риба от хладилната камера и я е поставил в топла вода, за да се размрази, но изведнъж е започнала истинска магия. Рибата е започнала да се движи, показвайки признаци на живот. След няколко минути тя напълно се съживила. Опита показва, че рибите оживяват само тогава, когато техните кръвоносни съдове не са замръзнали. Рибари са намерили удивителна находка в ледените води, а именно замръзнала патка. Те са изрязали отчасти леда, за да покажат на зрителите какво наистина се крие вътре. Както виждате, тя е в центъра на леда. Как е замръзнала остава загадка до ден днешен. Някои смятат, че първо тя е починала, а след това е замръзнала, а други твърдят обратното. В началото лапите, а след това и останалите части на тялото. Най-вероятно температурите в този район са се снизили до критично ниво, за да се случи това.
Това видео е заснето късно вечерта в едно от селата в окръга на Якутия, Русия. На кадрите виждаме замръзнала лисица. Мъжът е излязла през вечерта и е видял тази неприятна гледка. По негови думи, тя най-вероятно е искала да влезе в кокошарника, който е бил в двора на къщата, тъй като по-рано това вече се е случвало. През последните седмици температурите са достигнали до минус 45 градуса по Целзий. За съжаление, животното е замръзнало, търсейки храна. В Бразилия се е случила необяснима аномалия. В една от местностите на града температурите рязко са паднали под минус 20 градуса по Целзий. Във ферма, в която държат алигатори, се е случило голямо бедствие. Работниците са били задължени да изкарат всички хищници от водоемите, тъй като те са започнали да замръзват. На кадрите в момента виждате този алигатор, който току-що е изваден от водата. Почти се движи, тъй като телесната му температура е паднала под критично ниво. Те са ги пуснали в друг водоем, който е с малко по-топла вода, с надеждата да оцелят и да се върнат отново към живота. Обитаващите крокодили в националния парк в Северна Каролина преди години при рязкото застудяване са замръзнали заедно с водата. На повърхността са останали видни само части от тях. По това време в този регион е било обявено извънредно положение заради аномално ниските температури. Животните са замръзнали във водите, които се вливали в реки и езера. Но тези алигатори не умират, а умело снижават температурата на тялото си и преминават в така нареченият спящ режим. Когато времето е започнало да се стопля, всички алигатори са били живи, а до тогава местните жители са имали възможност да видят подобна гледка. Приятели, минахме малко над половината от този видеоклип и ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали и не сте се абонирали за моят YouTube канал, то ви съветвам да го направите, тъй като съвсем скоро ви очакват много нови и интересни видеа. Нека да продължим, приятели. На всеки е известен, че зимите в Казахстан са много сурови. Един от преминаващите шофьори е забелязал това животно и е решил да спре и да заснеме случващото се. Както виждате, животното изобщо не се движи и стои като статуя. Около устната част е имало огромно количество сняг, заради което се е навело главата надолу. Когато операторът се е опитал да се приближи към животното, той е започнал да бяга, но след известно време са го настигнали и са успели да махнат замръзналия сняг от устата. Също и на очите е имало огромно количество сняг, който й е пречило да вижда. След известно време те успешно се отървали от снега и тя щастливо е затичала в свободните поля. Двама братя, които се занимават с риболов, са заснели как замръзнала щука е направила опит да погълне риба. След като са споделили снимката в интернет, никой не им е повярвал и те са решили да се върнат и да изкарат рибата директно за следа. Те са казали истината и както виждате на кадрите, наблюдаваме как щуката се е опитала да изяде друга риба. Това може да го видите изключително рядко. Как са замръзнали и кога са замръзнали остава загадка. Има много предположения относно това видео, но можем да кажем със сигурност, че това са двете най-лесно заловени риби на рибарите. Ето още един подобен случай. Мъж, който се е разхождал по леденото езеро, изведнъж е забелязал замръзнала риба. Той е започнал да разбива леда около рибата, за да може да я изкара. След многочасов труд той успява. Това, което обаче забелязваме, е, че от устата й стърчи друга риба. Най-вероятно тя се е опитала да изяде, било е толкова студено, че плячката е замръзнала в устата й. В Якутия са намерили останки на мамут с течна кръв. Тази находка е станала сензация на научния свят. Тя е замръзнала много добре, което е помогнало да се запази много добре. Най-удивителното в тази находка е течната кръв, която се е изтичала от стомаха на мамута. Находката може да потвърди теорията за криопротекторните свойства на кръвта. Теорията гласи, че хемоглобина в кръвта на мамутите има способността да пренася кислород при много ниски температури. Учените са поставили проби в хладилните камери при минус 17 градуса по Целзий и тя също не е замръзнала. Експертите предполагат, че този мамут е живял преди 10-15 000 години назад. Възрастта на животното е между 50 и 60 годишна възраст. Възрастта е определена след изследвания на зъбите.
Американски учени от научният фонд на САЩ са изследвали айсберга Тейлър в Антарктида с цел изучаване на южнополярните ледове. Специалистите са отворили 100-метрова дупка и са пуснали парче лед в дупката, но звука, който сега ще чуете, ще ви изненада много. Учените са потвърдили, че звукът, който идва от дупката, е бил толкова силен, че ако някой случайно си е поставил ухото близо до нея, би си повредил слуха. Много е интересно, какво ли има на дъното на дупката. Езерото Ери, в близост до северноамериканският град Хамбург, е покрил автомобил с дебел слой лед. По думите на собственика на автомобила, той е оставил до ресторанта предишната вечер, но точно в тази вечер се е появил много силен вятър. Водата от езерото е преляло и в следствие от което е попаднало по автомобилите, които са паркирали до брега, и за няколко часа всички автомобили са били замръзнали. В подобен случай без външна помощ автомобилите не могат да се спасят. На тези кадри виждаме как спасителен екип засипва целият автомобил с сол, а спасените автомобили задължително са посетили най-близките сервизни центрове. Също така са оставили удивителни следи от лед от замръзналите автомобили. Физици от САЩ експериментално са изследвали замръзване на сапунени мехурчета. Те са споделили, че температурата навън, когато достигне минус 15 градуса по Целзий, излезте и надуйте сапунени мехурчета. В момента, в който мехурчето достигне студената повърхност, например сняг, в момента започва да придобива много странна, но в същото време красива форма. И мехурчето в течение на няколко минути замръзва, а ако температурите паднат още повече, то след известно време тя се пука. Фермер от Северна Индия е искал да полее своята ферма, но е бил удивен от видяното, когато е включил водопровода и от него са започнали да иззат ледени пръчки в идеална форма. Оказва се, че предишната нощ температурата е паднала до критични нива. Той е решил да заснеме това на видео и да го сподели в социалните мрежи, което от своя страна е привлякло огромно внимание. Предполагам, че много голям процент от вас не сте знаели, че самата майка природа може да влияе по този начин на животните. Има още много видове животни, които не ги споделям в това видео, приятели. Искам да разбера от вас, искате ли втора, трета част на този видеоклип? Имате ли интерес? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Коя част ви хареса повече, коя по-малко? Бих се радвал да споделите долу в коментарите вашето мнение, тъй като предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е много ценно и много важно. В последно време започнах да забелязвам как все повече хора от други държави, като Германия, Австрия, Чехия, Испания, Франция, САЩ, Англия, Ирландия, Индонезия, Китай, Тайван, Тайланд, Япония започнаха да коментират моите видеа в YouTube, което означава, че вашата подкрепа, приятели, вече излиза извън България. Айхан Инфая, ютубър от България, вече е и извън мащабите на страната. Благодаря ви, приятели. И искам да споделя с вас нещо наистина много важно, приятели, а именно моята Viber група. Ако все още не сте член в нея, то ви съветвам да влезете, тъй като всичко това е напълно безплатно. Всеки ден научавате много интересни факти, които едва ли сте ги знали преди това, и също така вие научавате първи за моите YouTube видеа. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за моите предходни видеа. Те са много интересни и съм сигурен, че много ще ви харесат. Натискайте, приятели, и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!